Здравейте, днес правя първия си геймплей в моя YouTube канал и мисля да е на Plants vs Zombies Garden Warfare и нека започваме. Сега на кой мод да играем? На този. Нека започнем. Аз съм играл малко игричката. Ранг 16 съм. Нека започваме. Добре, нека да почнем. Ние сме от зомбитата. Аз мисля с това зомби да играя. Както виждате, имам отключени няколко скина. Смисъл е този скин. Замаля малко бързината на мишката. Добре. Нека започваме. Играта е изключително добра. Според мен е много интересна. Намалена на 7 евро в Origin. Който иска може да се закупи. Тук май трябваше да се превземат такива градини на тези растения. Ето сякаш важно. И пак аз тук си мисля цъката, не мога да оцеля това. Умрях по най-смешния начин, дами и господа, по най-смешния начин. Аз мисля си смена зомбито с ето това. 3D маняка. Добре, тук има за телепорт. Така. И защо така ми засича всяка жена? Добре, трябва да отидем да превземем това. Чакай да се зомбите сложа. Е това обикновено, че имам повече от тях. Трябва да отключим по-нататък някой скин. И не го убих. Вай, не мога да се. Айде. Как ми засече? И продължава да засича. Не знам защо. Защо? Добре. Моля ти, сега спра да засичаш. И защо ми изчезна тъпата мишка? Добре, по-спокойно. Така, нека започваме. Отново. Добре. Едно убийство за сега, дами и господа. По-бързо да ги превземем, че... О, оцелях някой, бе. Малко бомба да я метнем. Димка. Не, пак ще умрем. Хилтвам се. Аре, бе, няма да мреш, бе. Ха-ха. Кучавка. Ще му уби. Фак! What? Вижте от този, бе. Бати маняка. И ние трябва да отключим някой скин. Забравя да ви кажа, който иска да се свържи с мене в Origin, ника ми е DianBG. Който иска да се свържи с мене. Така, виж то с къде чака там отгоре. Ма не мога да оцеля нещо. Добре, превзехме една. Много превзехме. Остават още много. Взе го. Не знам, около целя. Оцелях, взех му 5 кръв.
този дед яде много мадраза. О! Взел го. Той бил наш. Чии гори? По-нататък мога да правя клипчета на FIFA 14 или 15, не знам. Ще сте видя. С един приятел ще правим клипчета на различни игри, но отново играта заради снимането ли, не знам заради какво. Пак ми запецва. Мазното, гадно. Ще метна една ракета и там, ако оцеля. На късмет играем. Не. Къде се набрах? За първи път ми запецва така. Явно е или в снимането, или нещо става. Някой ми го стил на... Ко беше ли бе? Това го убиха. Добре. Надявам се не се чувам много гадно в този клип, защото не съм проверял как се чувам, в смисъл микрофона си. С някакъв скапа микрофон трябва да се взема нов, защото гласа ми избира като е някакво лак. Не. За... Какво бъгна това? Не знам що. Не. Отново най-мазното забиване на тази игра. Явно е заради снимането, дами и господа. Не мога. Потъва ли, какво прави този? Така. Задължително трябва да им превземем за 2 минути още едно, защото ако не го превземем, падаме, цялата игра губим. И мятам взриви ми бомбата. Превземем зомби. Ета, маняшко е. Обикновено ще имам повече от него. Вау! Макар че не оцелих. Къде ти ска? Какво става? Какво става тука? Онга изкараме какво? OMG. Абе, точно пред мен трябваше да заставя мой. Мятам едно такова с който е? Кофа на главата. Не по него бе. О, взе го. Не. Добре. Ще видиш, сега ще го върна аз. Защо ми няма мишката? Не мога респаун да натисна. Гледай го сега. Пак се бъгва тази игра. Много мразя да се бъгва. Взех ли го? Мамка. Таман. Аре, вземи го бе! Добре. Важното е, че взех един. Това е най-важното. Защо ми няма тъпата мишка на... да натисна респаун и губим тази игра. Сега ви казвам. Губим играта. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Това беше. Ще направим още една лека игричка, само че не на това, защото това отнема много време. И нямам време и трябва да ставам. Това ще квитна. По-фаст.
Добре, ще играем на Тим нещо си. Няма да е на това, защото е много дълго. Сега също събирам 40 000 такива коинс, за да си купим цял скин или сет ли, както не знам как се нарича, на някой зомби или на кот ми са пани, то само са пана. Добре, не можахме да се свържем с сесия. Отново пробвам. Не, всъщност това ще е всичко за този клип, защото нямам време. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се за мен, ако ви харесва клипа, и да продължавам да правя още такива клипове. И до следващия клип. Чао, чао!